нека да минат празниците и ще говорим за бъдещето и за новата година. Но мисля, че март или април ще направя още един матч преди Кличко. Утре е спортист на годината, ти си настоящия спортист на България. Ако утре не спечелиш, ще бъдеш ли разочарован, ще говориш, че някой нещо не те е оценил? Разбира се, че не. Разбира се, че не. Има много спортисти. Ще се радвам дори да не съм в десятката, да са толкова всички добри спортисти, да има толкова и световни и олимпийски шампиони. Това за мен ще е истинско щастие. Така че дали ще съм спортист на годината или ще съм десети или изобщо няма да съм вътре, това за мен не е от значение. За мен е важно, че хората ме оценяват. Какво си пожелаваш за 2014 матч с Кличко? Независимо с кой матч, пожелавам си титлата световен шампион. Това си пожелавам. Независимо с кой ще е матч и как ще се завъртат нещата или как ще ги наредат и как ще ги направят. Наближават празници. Какво би казал на хората преди тях? Ти си един от символите на България и им даваш надежда със сигурност. Бих им казал малко клишираното, но да бъдат просто по-добри. Не само повече и към сънародниците си, да бъдем по-добри и да бъдем по-отзивчиви, да заобичаме България. Да вярваме, че България ще се промени и България ще бъде по-добра. Мисля, че скоро стигнах до тази максима, че всичко започва и свършва с вярата. Дълюти 2013, сега времето на равносметките, още взето декември месец. За мен е една година, в която на професионален план беше доста завъртяна, доста номера имаше в професионален план от към менеджери, от игри, но като цяло за мен е доста успешна. Все пак имам претендентско място за световната титла, така че това не е никак малко. За противник не искаш да говориш, но Дерек Чесора не спира да твърди, че иска матч с тебе до година. Ти как го виждаш като опонент и изобщо като съперник? Не е никакъв проблем. Аз съм казал, че съм готов да игра с всеки. Ще се подготвя добре и ще го бия и него.